Ще има доста промени най-вероятно в състава на Локомотив София. Ще ви казвам в хода на играта. Виждам доста нови играчи. Ето един от тях, Мидилев с номер 7 се появил в игра. Антон Славчев сега подава. Той също не започна титуляр. Антон Славчев с номер 6. 15-ти Денис Мартинов. Също нов футболист, 20-ти Валери Дръндев. Ще огледам след малко останалите футболисти. Даниел Пеев вече в игра, казах ви, че ще се появи и с капитанската лента на ръката. Дани Пеев, който игра за Локомотив София през своята кариера. Сега хубав удар на Голов с глава, греда, но имаше и засада. И така, Дани Пеев ще го наблюдавате с номер 10. Знаете, че той и Георги Пеев са юноши на този клуб. Неговият брат Георги Пеев игра за Локомотив, също направи Дани Пеев, който играе за Славия и за Левски. Беше на проби в Славия, не се стигна до договор. Сега взима участие в тази контрола, но това, което ми каза наставника на Локомотив София Антон Велков, е, че няма право да го картотекират. Така че дали Дани Пеев ще поддържа само форма с Локомотив София или ще опита и нещо друго. Ще разберем в следващите седмици, може би. Но ще бъде любопитно да го видим в игра, отново с черната фанелка и с капитанската лента на ръката. Казах ви през първото по време, че част от футболистите на Локомотив БДЖ играят с фанелки без номера. Това малко затруднява коментара ни, но ще се справим, разбира се, до края на срещата. Наложи се те да играят с резервните си екипи, тъй като титулярните им екипи са в червено и черно, същите цветове, каквито има и Локомотив София, така че резервните им екипи, част от тях са без номера. Атака сега на домакините, не точно беше подаването към Дани Пеев. Сибил Карагьозов ще изпълнява. Не. Предоставя на свой съотборник да изпълнява страничното хвърляне. Това е Георги Пунев. Отново Пунев за Мидилев. Имат ли сили да организират атака гостите? Тези от вас, които в момента се включват, най-вероятно се питат в коя група играе този отбор. В никоя все още, но ще играят в окръжната ни футболна група от септември нататък. И затова, когато могат, играят контроли, за да се подготвят за това нещо. Юли Петков играещ треньор. Юли Петков, който също дълги години защитаваше цветовете на Локомотив София. И е достатъчно добре познато име на феновете на този отбор. Те дори ще домакинстват на този стадион или на стадиона в Требич, когато започват участието си в окръжната им футболна група. Локомотив София, Локомотив БДЖ 1-0. След точно попадение на Калян Бонев през първото по време. Калян Бонев вече не е на терена. На върха на атаката застана Дани Пеев с номер 10. Това е Мидилев за Голов.
Голов, който се появи в игра в средата на първото полувреме на мястото на Калян Ангелов, който получи травма. Капитан на Локомотив София получи травма и това беше именно ситуацията, в която пък футболист на БДЖ получи червен картон. Вече ви казах за тези два червени картона. Не се заблуждавайте, виждате отборите с по 11 човека, но всъщност има червен картон и за Локомотив София на Кристиян Николов. Доста строга се оказа Димитрина Милкова, която е главен съдия на тази среща. Не си поплюва. Дамска съдийска бригада. Сега в игра се появява Ивайло Николов с номер 5 за БДЖ. Хис излиза и от футболистите без номер, така че моята работа ще бъде малко по-лесна в следващите минути. Да не се налага да нагадая кой точно е този футболист, няма как да ви кажа. Голов ще стреля, прави го. Виждате, че и резервният вратар Ивайло Николов, Любомир Ацев, прощавайте, се е появил в игра за БДЖ. Топката ще бъде върната чак до вратаря на Локомотив София. А това е Дръндев. Успя да финтира футболист на БДЖ. Много добре се освободи. Сега подава за Дани Пеев. Дани Пеев ще търси Сибил Карагьозов. Вярно, че бърз Сибил Карагьозов, но не чак толкова, че да достигне до тази топка. Юли Петков. Не е лоша тази атака по дясното крило. Има и удар сега. Мартин Марков получава аплодисменти от феновете на Локомотив, които наблюдават тази среща за опита да шутира. Локомотив София, Локомотив БДЖ 1-0. Контрола, която гледате пряко в Спорта БГ. Точно попадение на Калян Бонев, голмайстор на Локомотив София и в мачовете от Софийската регионална северна група. Калян вече не е на терена. Както вече ви казах, Даниел Пеев на върха на атаката за Локомотив. Ето го Дани Пеев в момента с топката. Мидилев за Карагьозов. Не беше лошо подаването, но там нямаше него съотборник. Мирослав Антонов. Има засада, Справят се дамите. Антон Славчев за Пунев. Дани Пеев. Миделев. Ще имам в удар. Миделев ще изпълнява. Ето ги изпълнението. Антон Славчев играе добре с гола. Антон Славчев много често бележи голове. Но този път ударът му беше слабичък. Карагьозов. Тъч в полза на домакините. Пунев. Дръндев за Голов. Двама футболисти с номер 18 на терена за Локомотив София. Случва се такива неща в контролите. Росен Йорданов е един футболист, другия
Иван Голов. Това е нещо, което преди малко забелязах. Би трябвало. Явно няма достатъчно фанелки. Домакините също така, защото много хора бяха записани сред резервите. Ето Росен Йорданов стреля сега. Не точно удара му. Смяна в отбора на БДЖ. Красимир Петьов се появява в игра с номер 12. А Николай Велков, който беше сменен след края на първото време, вече сред феновете на трибуните. Нарушение тук ще има нужда от лекарска помощ, най-вероятно. Крум Николов е човекът, който получаваше медицинска помощ. Мидилев. За Карагьозов. Аут. Локомотив София все още води с 1-0 на Локомотив БДЖ в контролна среща след точното падение на Калян Бонев. Хубав пътен удар с левия крак през първата част. А за сега това е единственото попадение. Дръндев е нарушил правилата. Юли Петков за Мартин Марков. Към Владимир Владимиров беше правен от топката, но той не можа да достигне до нея. Пунев се понаси в атака. Отново Марков. Няма как Владимир Владимиров да достигне до тази топка. Много по-млади са бранителите на Локомотив София. По-бързи от него. Антон Славчев. Много възможност за атака на гостите. Ето сега Владимиров. Много силно си поведе топката. Росен Йорданов. Това в полза на БДЖ. Бисер Веселинов. За Миро Антонов беше топката. Антон Славчев пресече подаването. Гогов. Антон Славчев. Пунев за Дани Пеев. Добра намеса на вратаря на БДЖ. Ще има ли нужда от лекарска помощ сега?
Дръндев. Пунев. Росен Юранов. Не се получи двойното подаване между Росен Юранов и Дани Пеев. Виждате, че двама футболисти на Локомотив София с 18 номер на терена. Гогов и Росен Юранов. Гогов играе като ляв бек в момента, пък Росен Юранов малко пред него като ляво крило. Нова смяна в отбора на гостите. Това е Ивелин Славчев с номер 6. Миделев. Антон Славчев. Юли Петков. Пунев. Дани Пеев за Пунев. Отново Дани Пеев иска топката. Миделев получава. Дръндев. Има силен пътен удар Дръндев, но не се открива възможност да шутира. Сега Дани Пеев го прави неточно. Двадесета минута на второто полувреме. Все още 1-0 за Локомотив София срещу Локомотив БДЖ. Контрола, която наблюдавате пряко в Спорта БГ. Точно попадение на Калян Бони в 30-та минута на тази среща. Карагьозов за Дани Пеев. Имаше ли игра с ръка тук? Няма сигнал, ъгов удар. Гогов към Дръндев. Обратен тъча. Юли Петков. Дръндев. Добра намеса на Петков. Понатежава Даниел Пеев. Да видим дали ще успее да се изяви в оставащите минути до края на срещата. Росен Юранов за Гогов. Тъч в полза на червено-черните.
Смяна в отбора на гостите. Юли Петков излиза, за това са ръкоплясканията на феновете на Локомотив. Обичат го привържениците на Локомотив София. Дани Паев сега трикъл се опита да подаде, не се получи, обаче хубаво го беше замислил. Дръндев за Карагьозов, отново е силно подаването. Миделев. Ох! Не мина отново подаването на Дани Пеев. Миро Антонов. Доста по-бавни са нападателите в бяло-черно. Има и техен съотборник, който лежи на терена и ще има нужда от лекарска помощ, най-вероятно, или не, справя се. Всичко окей. Борислав Палитов ще изпълнява. Антон Славчев печели първата топка. Много гостите на ход Ацев. Дръндев. Сега Дани Пеев. Миделев. Има ли нарушение? Не. Показвам Димитрина Милкова, главен сега на тази среща на Миделев да се изправя по-бързо. Но той продължава да лежи на терена. Сега вече се изправя. Дани Пеев. Пунев. Не се получи подаването на Карагьозов. Антон Славчев се пребори чисто за топката. Нова атака на червено-черните. Миделев. За Дани Пеев. Не можа Дани да пролее вратаря на гостите. На 0 все още само за Локомотив София срещу Локомотив БДЖ в контролна среща, която се играе на стадион Локомотив в столичния квартал Надежда. Калян Бонев отбелязва в 30-та минута. Дани Пеев. Лошо беше подаването за Дръндев. Пеев за Росен Юранов. Има нарушение срещу Росен. Ще шутира ли Росен Юранов? Не. Реши да играе свой съотборник, избърка Дръндев. Ето го Дръндев. Ох, няма втори гол. Добра намеса на резервния вратар на БДЖ. Драго Петков за Пунев.
Ние го гледахме, аз го гледах, много ще си ги Пунев можеше да шутира. Сбърка, не се получи нищо от тази атака на домакините. Ние се били много настроение влезе. Сядаме, чакаме един дам още да дойде точно. И звъни първо да кажа си на кой гледа. Аз му чувам. Не се мазам на Джорен Бонет, сега се няма се. Сега една минута звъни и на отзада на доктора телефона. Нарушение срещу Мартин Марков. Не се мазам. И се затваря доктора на битко шофьора. След видео ли си сам? Кажи да жути нещо ми ги хареса. Глупости, Тони. Не говориш сега. Абе, глупости. Мидилев, все още Локомотив София води на Локомотив БДЖ в контролна среща, която гледате в Спорт БГ. 7-0 след точно попадение на Калян Бони в 30-та минута. Нищо интересно не се случва обаче през втората част, за съжаление. Дани Пев с няколко трикови отигравания, нищо повече. Сега да видим Дани Пев ще се пребори за топката, прави го, комбинира с Мидилев, той му връща и няма тук някъде, всичко приключва. След наместа на Красимир Петьов. Едва ли ще се получи атаката на гостите. Има нарушение в тяхна полза, след като Владимир Владимиров беше съборен на земята. Както ви казах, Локомотив София няма да играе матч. Този кръг почива. Става въпрос за двубоите от Софийската регионална група Север, където столичните железничари спечелиха категорично тази група. Знаете, първо място. Пълен актив от точки от изиграните матчове. Очевидно локомотивци с класи над своите съперници. Драго Петков за Антон Славчев. Дръндев. Това е Гогов. Мидилев. Отново до Антон Славчев стига топката. Ще опитат може би сега атака пък отдясно с Сибил Карагьозов, най-вероятно. Да, ето го Карагьозов. Получи се тук двойното. Егов удар в полза на домакините. Може би пък тук да се случи нещо интересно. Антон Славчев отново стреля с глава, отново не точно. Най-високия футболист в терена, на терена в момента Антон Славчев. Играе добре с глава. Вече в задъхалата добираме дивани.
Не си чувате как е. Там може много се да случи. Пунев. Гогов опита се да комбинира с Дръндев. Дръндев да извърши нарушение. Тук имаше авантаж. Сега вече чуваме сигнал от главния съдия Димитрина Милкова, която маркира следващото му нарушение на Дръндев в рамките на няма и минута-две нарушения. Това е Гогов. Мидилев. За Дръндев. Антон Славчев. Сибил Карагьозов иска топката, все още не я получава, няма и да я получи. Не точно беше подаването. Миро Антонов. Марков. Дани Пеев пресира сега бранителите в бяло и черно. Росен Юранов. Дани Пеев ще опита ли шут? Не, Карагьозов. 2-0 за Локомотив София, след като Сибил Карагьозов прати топката в мрежата след подаване на Дани Пеев. За Локомотив София срещу Локомотив БДЖ. Контролна среща, която гледате пряко в Спортал. 1-0 Калян Бонев през първата част, 2-0 Сибил Карагьозов. Има още време до края, но най-накрая видяхме нещо интересно през второто по време, което се провежда общо взето в тренировъчно темпо. Видяхме едно майсторско подаване на Дани Пеев. Мидилев. Точно подаване. Нямат много сили в футболистите на БДЖ. По-бързи, по-вратливи, по-млади, по-тренирани са играчите на Локомотив София. Владимиров. Поне отново възможност за Локомотив София сега да организира добра атака. Карагьозов бърз и техничен е, да видим, има пространство пред себе си, използва го. Дани Пеев. Вижда играта Дани Пеев, вижте какъв хубав пас към Росен Юрданов. Поне. Дани Пеев. Този път не успя подаването му. Не мина топката. Росен Юрданов. Пунев. Дани Пеев. Имаше нарушение. Топката се ударила в ръката на Дани Пеев. Мидилев. О! Имаше нарушение, тук имаше нарушение срещу Росен Юрданов. Дани Пеев си наглася топката. Стената трябва да се дръпне на необходимото разстояние, след което Дани Пеев ще може да покаже на какво е способен. Нищо след изпълнението на Дани Пеев, все още само 2-0 за Локомотив София срещу Локомотив БДЖ. Контролна среща, която се играе в столичния квартал Надежда на стадион Локомотив. Пунев.
Не смее да бие, поне ще търси подаване. Сега може би Дръндев има силен удар, да. Не се получи изпълнението. Малко му избяга топката преди да шутира. Стреска ли? Още съвсем малко минутки имат на разположение двата състава, за да ни предложат някой друг интересен момент. Над тези, които са се включили по-късно, може би, да разкажа набързичко. Този матч започна с червен картон за гостуващия тим. След като поиграха някъде около 10 минутки, човек по-малко на терена, обаче влезе друг човек и по този начин продължиха с 11 футболисти гостите. След това също се случи за Локомотив София, след като Николов получи червен картон, но и на него място се появи нов футболист. Така двата отбора в момента играят с по 11 човека. Калян Бонев, щатният голмайстор на домакините, отбеляза в 30-та минута, даде аванс на червено-черните, а Сибил Карагьозов, който се появи в игра през второто по време, удвои след хубаво подаване на Даниел Пеев. Даниел Пеев, който игра в най-силните си години за Локомотив София, а сега просто поддържа форма с отбора. Виждате, че доста е понатежал, но умее такива неща да прави с топката. Виждате какви хубави подавания. Няма как Антон Велко да го картотекира, така че без Дани Пеев ще играят в Софийската регионална група Север локомотивци. Този отбор пък на Локомотив БДЖ. Мнозина от вас може би се питат какви пък са тези футболисти. Юли Петков е играещ треньор. Едно добре познато име, което Юли Петков игра дълги години за Локомотив София. Обичан е много и от феновете. Видяхте при неговата смяна как го изпратиха с аплодисменти. Този отбор ще играе в окръжната футболна група от септември. И до тогава ще играе контролни срещи. Тренира два пъти в седмицата, вторник и четвъртък. Това поне, което аз успях да разбера от Юли Петков. Ъгов удар в полза на Локомотив София ще го изпълнява Даниел Пеев. Другото нещо, което трябва да отбележим, при червения картон на гостите Калуян Ангелов, капитан на Локомотив София, получи контузия. Дано да не е сериозно и бързо да му минат тези болешки, за да го видим отново в игра. А през второто по време, след появата си на терена, Дани Пеев с капитанската лента на столичните железничари. Дръндев. Какво ще измисли Медилев? Дава на Гогов. Росен Юранов. Тук пък този любопитен момент, на който ви обърна внимание още когато се случи това нещо. Двама футболисти на Локомотив София с номер 18, Гогов, който играе като ляв бек, и Росен Юранов, който пък играе като нападател по лявото крило, така че аз ги различавам, тъй като ги познавам, но за вас е, може би, интересно и любопитно, че двама футболисти има с номер 18 на терена. За гостуващия тим пък трима започнаха без номера. Един все още на терена такъв, който не го знам точно кой е. Вече ви казах, че те бяха принудени да играят с резервните си екипи, от които явно няма достатъчно фанелки с номера, тъй като и техните цветове са червено и черно, подобно на Локомотив София, и нямаше как да различаваме двата отбора, ако и двата тима бяха играли с титулярните си екипи. Разказвам и всички тези неща, защото на терена нищо не се случва. Този матч общо взето се доиграва. Пунев сега ще шутира ли, загуби равновесие, но Дани Пеев може попадение, да. 3-0, Дани Пеев бележи за радост на зрителите на стадион Локомотив. Първата възможност, която се откри пред него, веднага реализира. Вън от съмнение са качествата на Даниел Пеев. И макар и понатежал, показва на какво е способен. Ето още една смяна сега за домакините. Да погледнат тук в моите записки, за да видим кой се появява на терена. И тук Богомил Христов си нямаше номер, може би това да е той с номер 2. Три на 0 за Локомотив София.
срещу Локомотив БДЖ. Контролна среща, знаете, по традиция, когато Локомотив играе на своя стадион, наблюдават техните мачове. И сега имате тази възможност за всички фенове на Локомотив, които не пропускат изявите на своя отбор. Дани Пеев имаше засада. Не знам още точно колко минути остава до края на матча, но не са много. 1-2 минути ще видим Димитрина Милкова, която сели този матч, показа 2 червени картона. Какво ще реши? Кога ще се е последния съдийски сигнал, но около 2 минутки. Още толкова остават. Дръндев за Дани Пеев. По натежаване, но ще достигне до топката, да видим сега какво ще ни предложи този майстор. Топка достига до Антон Славчев, опита се да свали за Пунев, но не можа Пунев да достигне до кълбото, за да отправи удар. Дръндев. Мидилев сега трико с петичка, вече показват, ето виждате такива неща, ето и Дани Пеев. Ето, виждате, вече и за публиката играят домакините. С поредица от трикови отигравания. Тъджа в полза на червено-черните. Антон Славчев е вече в атака в ролята на централния нападател, централния бранител на Локомотив. Да видим дали ще се открие ли шанс пред него, за да покаже, че умее да вкарва и голове, независимо от това, че играе като бранител. Ето го сега Антон Славчев. Разочароващо беше това изпълнение, беше длъжен да вкара тук. Удря се сега по главата, сърди, че отправя толкова неточен удар с глава. Антон Славчев има за какво да се ядосва. По-лесното беше да вкара. По-трудното е пропусна, направи второто. Ето го и последния съдийски сигнал. 3-0 за Локомотив София срещу Локомотив БДЖ в контролна среща. Калян Бонев, Карагьозов и Дани Пеев, голмайстори за червено-черните. От мен Цвети Христо и от оператора Христо Анчев. Хубави минути с нашата програма. Така приключва тази контролна среща, която имахте възможност да наблюдавате пряко в Спорта.bg.